Здравейте с новините по света и у нас. До момента няма случай на тежко разболели се хора след имунизация. Това каза в деня започва главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Според него, въпреки натиска от третата вълна на епидемията, няма причина да се отлага датата на изборите. Считам, че изборите, ако се проведат така, както го препоръчва медицинския протокол, който е достатъчно подробен, не крият абсолютно никаква опасност и риск, или поне не повече от която и да е нормална човешка дейност. Ако ходим на работа, ако пазаруваме, ако се движим в градския транспорт, дори е малко по-рисково, отколкото ако отидем за 20 минути да си пуснем гласа. Износът на ваксини от Европейския съюз не трябва да застрашава европейските доставки. Това заяви председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен след края на онлайн заседанието на Европейския съвет. По думите й, имунизацията в Европейския съюз трайно напредва, но това е можело да се случи много по-бързо, ако всички производители бяха изпълнили договорите. Целта 70% от пълнолетните европейци да бъдат вакцинирани до края на септември остава постижима, посочи още фон дер Лайен. Министър-председателя Бойко Борисов изрази пълна подкрепа към председателя на Европейската комисия за изключително твърдата позиция по отношение на спазването на договорите от страна на компаниите-производители, чието ваксини бяха избрани от Европейската комисия и съответно одобрени от Европейската агенция по лекарствата. Всички се обединихме и сме единодушни, че разпространението на ваксините трябва да бъде разпределено по начин, който да помогне на всички държави членки. Доволен съм от много тежките дискусии, но мисля, че всички държави членки разбраха колко е важно за пред света, за пред нашите сънародници, всеки един от нас да знае, че ще получи пропорционално толкова ваксини, колкото са необходими. Чуждестранни граждани, основно от съседни страни, се стичат в Сърбия, за да се вакцинират. Причина за големия интерес е информация, че в страната се правят безплатни вакцинации на чужденци, както и че там има допълнителни дози от препарата на AstraZeneca. Босненецът Арман Галичич прекосява 600 км от Сараево до Белград, за да получи доза от ваксината на AstraZeneca. Казва, че новината за възможността чужденци да се имунизират в Сърбия се разпространила точно както коронавируса. Приятел ми прати съобщение, че негов добър приятел дошъл тук и се вакцинирал. И това веднага се разчу. Повечето от дошлите за вакцинация в изложбен център в Белград са от съседни държави – Албания, Босна и Херцеговина, Черна гора, Република Северна Македония. Но има и такива, като този германски гражданин, който безуспешно опитал да се вакцинира в родината си и в Швейцария, преди да открие Сърбия като вариант. Не разбирам вакцинационната стратегия, но сега това е добре за мен. В Сърбия, чието население е около 7 милиона души, са поставени над 2 милиона дози от ваксини срещу COVID. Така тя е на второ място след Великобритания по дял вакцинации спрямо населението. В страната се използват препаратите на Pfizer и AstraZeneca, но са поръчани милиони дози от ваксините на Китай и Русия. Въпреки ускорената вакцинация, обаче броят на заразените и починалите в Сърбия остава висок. Днес се сбогуваме с великата Татяна Лолова. Любимата на поколения българи актриса ни напусна във вторник. Поклонението ще бъде в сатиричния театър, откъдето сега включваме Татяна Йорданова. Здравей! Здравей, Юлия! Намираме се в гримьорната на сатиричния театър, точно където Татяна Лолова се е подготвила за своите постановки. Точно тук ще й кажем и последно с Богом. Всеки, който иска, между 11 и 13 часа може да остави цвете за Татяна Лолова. Наистина ми е много важно да превръщаме тези светли хора в пример. Да, животът е това. Отиваме си. Така е. Поради една или друга причина, рано или късно всички си отиват. Въпросът е как живееш и това нещо да остава във времето, когато е добър и светъл пример. А тя беше точно такава. С това се разделяме. Още информация ще откриете на нашия сайт bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. След малко от Павлета Тарзийска ще разберете и повече за затоплянето, което предстои.
Здравейте! Днес облачността над страната от запад ще започне да се разкъсва. По-значително ще остане в източните райони, но съществени валежи няма да има. Температурите и тази сутрин обаче са ниски, между минус 7 и минус 2 градуса, по Черноморието около нулата. Около и след обяд облачността вече ще започне да намалява и в източните райони. Там ще духа и до умерен северозападен вятър. Максималните температури ще бъдат предимно между 7 и 12 градуса. До края на месеца температурите постепенно ще се повишават. Утре ще бъде предимно слънчево и през деня ще е между 10 и 15 градуса. В неделя и понеделник на отделни места е възможно да превали слаб дъжд. Още ще се затопли. В сряда дневните температури ще достигат на места до около 20 градуса. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубав ден!